здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Кацамун, тук с мен е SilverBG и днес правим чиви бъни предизвикателство. Не знам дали точно бомбони чиви бъни, обаче се опитам да го направим. Тук най-големия бомбон. Не знам той дали има такива работи. 6 бомбона. 6 бомбона сме приготвили, той има 6 бомбона. Да, моите са много малки, но както и да. Да. 6 бомбона. Аз ще, чиви бъни, ви знаете какво е предизвикателството. Ще оставя долу линк, или не знам дали ще оставя линк, къде може да купите бомбоните. И да започваме. Давайте едно първи. Чиви бъни. Чиви бъни. Чиви бъни. Чиви бъни. Бахте секса. Бе, бъни. Чиви бъни. Чиви бъни. Чиви бъни. Чиви бъни. Плюй, ако сега плюиш. Сега, winner, the best silver. Това беше едно предизвикателство. Ние сме го измислили, гледахме в интернет, DOD беше го направил и ние решихме да го направим с тези бомбони. Аз брах само 6 бомбона. Имаме още един пакет, ама нямаше да го правим. И това ще е за епизода. Ако сме ви харесали, отдолу ще има линк в канала, където имаме двамата. И Хозуни, това е момче, нали не е хак, просто така се казва. И AlbatrosBG. И ако клипът ви харесва, може да се абонирате, за да пиар с нашия канал. И бай-бай!